Здравейте на всички, бъдете благословени в името на Исус Христос, вие, потомствата ви, поколенията ви. Вярвам, че тази вечер ще прекарам едно чудесно време, време на общение, време на благословение, защото както обещахме, ние се включваме точно с Асен Асенов, старейшина на църква на адвентистите от 7-ми ден в град Чирпан. И бих искал точно сега да се включите и да споделяте лайфа ни, защото тази вечер ние ще говорим върху една много важна тема, която касае всички църкви и всички вярващи. Живейки в това последно време, всеки един от нас трябва да си зададе въпроса къде е стигнал, докъде е стигнал неговото ниво на вяра, как върви пред Бога, какво изисква Бог от нас. Всичките тези въпроси ще бъдат разисквани тази вечер. Моля ви от Божия страна, сега докато стартираме нашият лайв, да дадеме възможност и на други зрители, като споделяме в различни групи този лайв, за да може да достига до повече хора. Поканете ваши приятели сега. Преди да започнем да разговаряме и да дискутираме върху Божието Слово, Библията, аз благодаря на старейшина Асен Асенов за това, че прие да гостува и да участва в тези предавания, които ще ги правим периодично с него, като вид поредица от обучения, поредица от неща, които Бог иска да... да бъдат разисквани и просто знайни, защото много е важно ние да разискваме Божиите думи и да бъдем подготвени за пришествието, иначе в крайен случай ние ще бъдем оставени. За да не бъдем заварени, неподготвени, ние искаме да ви помогнем по един или друг начин, не само на вас, на нашите зрители, на тези, които след малко ще бъдат включени. Споделете го и в християни.com. Моля ви от Божия страна, защото важно ще бъде това, което ще споделяме, и след като ние превършиме молитвата заедно с старейшина Асенов, ще започваме ние да разискваме темата, за която сме писали и оповестили. А именно тази вечер ние ще говорим за хилядогодишното царство, милениумът, хилядата години. Бъдете благословени и вие в името на Исус. Бог да ви пази и да ви закриля. Споделяйте лайфа, за да достига до повече хора. Предоставям удоволствието на Асен Асенов да води молитвата за вашите семейства, за вашите домове, за вашите деца, внуци, приятели, близки, съседи. Не е време ние само да слушаме, а време да приемаме и да се променяме. Бъдете благословени. Заповядай, брат. Да, само преди да се помолим, също и от мен здравейте на всички, брати и сестри, приятели. Надявам се, че тази вечер ще дискутирам върху много важна тема от Библията, която изисква да се знае. И надявам се, че наистина тази вечер ще научим нещо, което Библията ни казва, и по този начин наистина и това ще допринесе и до нашия християнски живот. Нека сега се помолим. Господ Исусе, благодарим Ти, че ни даде възможност с брат Михаил да направим това предаване, да осъществим този лайв на живо, за да може да разберем повече за Теб, Господи, от Твоето Слово. Благодарим Ти, че ни даде и това желание на двамата, за да може да споделим Твоето Слово, Господи. Надявам се, че по този начин ще сме полезни на всички наши брати и сестри и приятели, които ще ни гледат и които ще ни слушат. Благодаря Ти, че и даде и на мен желанието, Господи, да приема това предизвикателство. Благодаря Ти, Господи, че ми даваш желание и подкрепа да изучавам Твоето Слово. Също и така, Господи, наистина ние като вярващи хора уповаваме на Тебе, искаме от Тебе, Господи, за да може да разнесем Твоите вести истини на
хората около нас и по целия свят. Бъди сега с нас, подкрепи ни със Святия Дух, ръководи ни Господи, дай ни мъдрост да изкажем полезни думи, насърчителни истини от Твоето Слово, така и на мене и на моя брат, така наистина да бъде една благотворна дискусия, която ще помогне и за нас, и за вас, слушателите. Оставим се това всичко в Божите ръце, да бъде с нас през този час, през това време, Той да ръководи нещата. Твоето име се помолихме, Исусе. Амин. Благодаря на Бога за това, че можем да бъдем заедно в нашото импровизирано студио, мога да кажа. За това ние не гледаме на местата, където можем да се намерим, но пък споделяйте лайфа, не спирайте да го споделяте, бъдете благословени, бъдете смели и силни да го направите. Отделно от това, преди да започваме да разговаряме и да дискутираме върху всяко нещо, което ще говорим, искам да ви кажа, че ако вие също имате въпроси, можете също накрая да ги задавате, да пишете, а ние максимално ще гледаме да бъдем кратки, точни и ясни в отговорите, за да може всеки един да не остане с впечатлението, че ние само си говориме това, което си искаме, а просто и всички заедно ние да може да правиме това, което Бог иска и да бъдете удовлетворени от отговорите, които ще получавате евентуално, ако имате. Халелуя! Бог да ви благослови, Анета, Анетова, споделяйте, не се притеснявайте да го правите. Така умолявам и Кремена Вълчанова да го направи. Тези, които ни познават, споделете лайфа в определени групи, за да достига до повече хора, но вярвам, че темата е много важна и актуална. Отново казвам на Асенов, добре дошъл в нашото импровизирано студио, място, където ние ще споделяме Божието Слово и ще разискваме върху Божиите думи, защото е много важно. Бог да ви благослови. От темата ни тази вечер е милениумът или хилядогодишното царство. Много хора не знаят и нямат информацията или може би знаят бегло какво е хиляда години. Някои имат определени критерии, определени разисквания, определени тези или версии относно хилядогодишното царство. Но ние тази вечер ще разгледаме именно тази тема. За това, за целта сме поканили специалист по тази тема, мога да кажа, защото той е запознат добре относно това. Книгата на Откровението на апостол Йоан и отделно от това и книгата на пророк Данаил, който е свързано с книгата на Откровението на апостол Йоан относно последното време. Темата ни е хилядо години или хилядогодишното царство, т.е. милениум, както е написано на латиница, но ние ще говорим за царството, което ще бъде хиляда години, къде ще бъде, така нататък. Но преди да започнем, аз ще искам да задам първият си въпрос към Асен Асенов, за да може да бъде наясно и всеки наш зрител, който ще бъде включен и се включва точно сега. Споделете лайфа, благославям ви в името на Исус. Първият ми въпрос е: какво е хиляда години? Да, брат Мишо, това е хубав въпрос и като начален. Какво е хиляда години? Да, накратко, ако искаме да обясним това, това наименование, така хиляда години, както го наричаме ние в Библията, е описана само единствено в книгата Откровение. Той така сме го дали, и той се намира в 20-та глава на Откровение. Знаете, книгата Откровение е символична книга.
там нещата, които се описват, особено за края на времето. Апостол Йоан вижда видения. И този период е много интересен. Даже може да кажем, че този хилядогодишен период, който Библията описва, това е повече е свързано, може да кажем, с Сатана. Защо ще кажете така? Защото този период специално е за него, но разбира се, в дискусията ще видим, че то също ще има и други участници. Но специално то е така акцентирано върху повечето към Сатана. Защо? Защото в този период от време, като начало на хилядата години, то по принцип се разделя на три части на хилядата година в Откровение. И ако ги опишем, нали, накратко, така може да ги резюмираме по този начин, ред или като ред, начало на хилядата години, по време на хилядата години и края на хилядата години. Тоест на три части се разделя и в тези три части има някакви събития, които се случват и разбира се книгата Откровение го описва. И ако почнем в началото, кога започва този период на хилядата години, може да кажем, че още той започва още по времето на Христовото пришествие. Ако отворим Библията, нали, и четем, нека само да намерим текста, и четем в Първо Солунци, 4 глава, нали, 16 стих, там ни се казва, че понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик при глас на архангел и при Божия тръба, и също и ако четем и Йоан 5 глава, 28-29 стих, те са свързани, казва се там, не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат онези, които са вършили добро, ще възкъснат за живота, които са вършили зло, ще възкъснат за осъждане. От тези цитирани текстове виждаме, че ние като християни очакваме това събитие, второто пришествие, и това е началото на хилядогодишният период, може да кажем. Защо? Защото там се случват някои неща. И ако отворим сега, отворим книгата Откровение, 20 глава, 20 глава, и четем първите 5 стиха, даже 6, какво пише там? И видях, че от небето слизаше един ангел, който държеше в ръката се ключа на бездната и една голяма верига. Той лови змея, древната змия, която е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. И като го хвърли в бездната, заключи я и запечата над него, за да не мами вече народите преди да се свършат 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли на тези, които бяха насядали, и на тях беше дадено да съдят. Видях и душите на онези, които бяха обезглавени поради свидетелство си за Исус и поради Божието Слово, и на онези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си, и те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Другите мъртви не оживяха, докато не се свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажени свят онзи, който участва в първото възкресение, на такива втората смърт няма да има сила, а те ще бъдат свещеници на Бога и на Христос и ще царуват с него 1000 години. Точно така. От тези текстове разбираме, нали, ние в време на дискусията ще се акцентира върху тях. Разбираме, че когато Христос идва, оформят се две групи. Защото се каза тук, нали, в петия стих, мисля, че казва, 1000 години не оживяха мъртвите в Христос. И тук виждаме, че по времето на Христос, когато идва второто пришествие, ще има две групи. Спасени и неспасени. Абсолютно. Праведни и неправедни. И Христос, когато дойде, ще възкреси онези хора, които са умряли с вяра в Христос. Които са умряли с вяра в Христос. Или да разбираме ли, че онези, които са умрели или са заспали, да, както казва Божието Слово, че мъртвите в Христа не умират, те заспиват, ще дойде време, когато, нали, наближава началото на 1000-та година, ще бъдат събудени.
Означава ли, че тези, които са си пазили дрехите чисти и са си тръгнали от този свят с вяра, само те ще участват в това пришествие на възкресението на светиите? Точно така. Само тук може да подчертаеш, когато казваш заспиват, това е предобраз на смъртта. Те наистина те умират. Сънят, нали, спането, нали, сънят, то е предобраз на смъртта. Нали? Преобраз. Да. То е фактически, да, те се събудят, но фактически те ще оживеят. Та идеята е точно така, което казваш, брат Михаиле, че онези, които умират с вяра, Христос, когато идва, ги възкресява във второто пришествие. И това са първата част от спасените. Тоест, ще има и други спасени, които остават живи. Тоест, живите, праведни също посрещат Христос. Те, нали, в 1 Коринтян 15 глава, нали, знаем, там пише, че микно око, те се преобразяват, нали, техните тела, те се преобразяват и по този начин мъртвите, които възкръсват, и тези живи, които се преобразяват, те заедно оформят групата на спасените. Тоест, живите, които са грабнати, заедно с възкресените точно мъртви. Точно така, те оформят групата на спасените. Аха. Оформят групата на спасените. Христос идва специално за тези хора, които нали, ще бъдат спасени, защото те са устояли за това нещо, дочакали са с вярата си до края, победили са всички свои недостатъци, грехове, и Христос идва и ги избавя. Но Христос е на небето. Т.е. той не слиза на земята, той е на небето, в вид на един облак, нали, се описва. И там, това всичко е описано, нали, в Първо Солунци, 4 глава, и там той изпраща своите ангели, и ангелите, т.е. взимат тези спасени, които са възкъснали от мъртвите, нали, гробовете, и тези живи, които се пробуждават, те са взети от ангелите и заедно се изкачват на небето с Христос и по този начин пътуват за небесното царство. Тоест, началото на 1000-та години започва от времето на второто пришествие. Значи разбрахме, нали, отговора на първият ми въпрос. Началото, нали, на 1000-та години се започва от тогава, когато Христос дойде. Да, оттам нататък вече започва един период от 1000 години и това ще го видим къде, нали, след това, къде започва това нещо. Вторият ми въпрос е: какво да очакваме да се случи в тези 1000 години? Това е много точният втори въпрос. Както казахме, Христос взима спасените със себе си, качват се на небесното царство, нали, горе, небето, и там се провежда един съд. Тоест, в небето, по време на 1000 години, този период от време 1000 години, спасените провеждат един съд. Откъде го разбираме? Разбира се от Библията, защото в Откровение 20 глава, ако отворим пак и четем там, нека да видим 4 стих, какво се казва там: и видях престоли, и на тези, които бяха насядали, на тях беше дадено да съдят, и видях и душите на онези, нали, казва се, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исус и поради Божието слово, на онези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белег на челото си, на ръката си, и те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Това са всички онези спасени от времето на Адам. От времето на Адам всички спасени са там. И интересното е тук, брат Мишел, че тук Христос дава една привилегия на спасените. Те от спасени, нали, изкупени, евентуално Христос ги облагодетелства с титлата свещеници и съдии, нали, казва, ще съдят. Тоест тук участват спасените в съда на, обаче... Променя тяхното местоназначение на служение. Или... Да, поне може да кажем за този период от време, защото те просто участват с Христос в този съд, Христос им дава това
тази привилегия да съдят, казва, онези, които не са поклали на белега на звяна. Нали? Тоест, този съд специално в по-време на 1000 години в небето се осъществява за нечестивите. Когато Христос, нали, идва да вземе спасените, нали, те отиват, какво става с нечестивите? Нали? Това е другият въпрос, какво става с тях? Нали? Те всички умират и остават на земята. По време на 1000-годишното царство? Не. Началото на 1000-та година. Началото. Когато Христос идва, те остават. Нали, може да кажем и така, те по време на 1000-та години след като Христос грабне светиите, да, светиите нагоре, те 1000 години, нали, има един период от време, тези 1000 години, един период от време, който ще съдят нечестивите. Тези нечестиви пък са на земята, който в второто пришествие от силата, от всичко, което ще се случи на земята, нали? Те умират. Те умират и те остават там на земята. Онези, които са починали в Христос, те също са в гробовете. Те не възкръсват. Нечестивите, говорим. И след това този период от време те остават. И тук идва и моментът, нали, ето, с Сатана и ангелите му какво става? Те къде са по време на 1000 години? Ето точно това казваме. 1000 години те са на земята. Сатана и ангелите са на земята. И това е, може би, една почивка за Сатана. Така, в кавички казвам, почивка за Сатана. Сега много интересен е въпросът, да, който ще задам, нали, не е по сценарий. Да. Но избликващо от сърцето ми. Задаваш всякакви въпроси, не е проблем. Дали, за да няма нещо шокиращо. Да разбирам ли, че по време на 1000-та година, в началото на 1000-та години, или когато Христос грабне светиите горе, по времето на 1000-та години, когато Сатана и неговите ангели ще бъдат тук на земята, няма нито една жива твар от нечестиви. Точно така. И това веднага ще го докажем с един текст. Вижте, сега отваряме, само за момент, само да намеря текста, който точно така, брат Михаиле. Въпросите, отговорите са много прекрасни. Споделете лайфа, бъдете благословени в името на Исус. Четем в книгата Еремия. Пророк Еремия. Пророк Еремия, 25 глава. 33 стих, ако обичаш, може да ми помогнеш и да прочеш някои текстове ти. 33. Да, 33 стих. Този текст е много интересен. Вземете си библиите до себе си, вземете тетрадки, химикали, много е важно. Да. Това, което се говори сега и разискваме в онзи ден, убитите от Господа ще лежат от единия до другия край на земята. Няма да бъдат оплаквани, нито прибрани, нито погребвани. Ето това е текста. Какво се казва тук? В ония ден убитите от Господа ще лежат от единия край на земята до другия, край на земята. Абсолютно. За кого става въпрос тук, нали? Кои са тези хора? Няма да бъдат оплакани, нито прибрани, нито погребани. Тук виждам очевидно, че няма да има кой да оплаква нечестивите убити при второто причество. Тук се загатва Еремия за второто пришествие на Христос. И тъй като праведни са взети на небето, дали това е краят за грешниците? Съвсем не. Спомните ли, че праведните мъртви ще бъдат възкресени, нали, по време на първото възкресение? Какво обаче става с останалите мъртви, с нечестивите и живи? Другият въпрос, нали, както казахме. Библията ясно казва, че второто пришествие, че във второто пришествие няма с нищо да повлияе на починалите грешници. Т.е. за Откровение 20 глава, 5 стих, нали, там четохме. Другите мъртви не оживяха, докле не се свършиха 1000-та години. За кои мъртви става? Другите мъртви. Тук става въпрос за нечестивите. Нечестивите също ще преживяват възкресение. Но кога е въпросът? Кога се казва текста? Когато се свърши. Докле не се свършиха 1000-та година. Това е в края на 1000-та години. Те ще възкъснат, но разбира се, това възкъсене ще Значи,
Уважаеми зрители, уважаеми брати и сестри в Господа, споделяйки лайфа, едновременно ви моля да го направите, като натиснете бутончето сподели, споделете го в групи във вашите стени, за да може да бъде чуто доста повече хора. Бог да ви благослови. Разбираме с две кратки думи това, което иска да каже нашият брат. Поне аз така го разбирам. Че в началото на 1000-та година ще бъдат грабнати и възкресени Божиите мъртви. Точно така. Нали? Мъртвите в Христа. Мъртвите в Христа. Точно. Мъртвите в Христа ще възкръснат в началото на периода на 1000-та година. Това е по-време, второто пришествие. Да. Той е в началото на 1000-та година. Абсолютно. Началото на 1000-та, казвам. Те се съединяват. Второто пришествие е началото. А в края на 1000-та година ще бъде възкресението на нечестивите мъртви, на тези, които не са приели истината, са имали благоволение към неправдата. Не. Може би след това ще бъдат възкръстени за война Армагедон. Нали? Това ще го говорим, да, когато дойде време, това ще го обясним. Но това ще бъде някакво друго време. Следващият ми въпрос е следния. Къде ще бъде прекарано този период от време на 1000-та години? Защо задавам този въпрос, мили брати и сестри, уважаеми зрители в Господа? Защото много пастори, много църковни личности казват, че 1000-та години ще бъде тук на земята. Някои казват, че ще бъде горе на небето. Сега нека да видим от човека, който е изучавал, нали, изкарал библейско училище, какво са ги учили спрямо Божието Слово, къде ще бъде този период от време на тези 1000 години, къде ще бъде прикарано? Както виждаме самите текстове в Откровение, 20 глава, описва този период, че възкресените, т.е. праведните, са взети от Христос в небето, заедно с Него, и този съд се провежда в небето. В небето. Тоест, те няма общо в тези 1000-годишен период, нямат нищо общо с земята. Както казахме, на земята остават нечестивите и Сатана с неговите ангели. Защото обаче нечестивите са мъртви. Фактически, по-точно, по-конкретно ако каже, Сатана и ангелите му остават на земята. Тоест, точно тези 1000 години, не знам как да ги кажа, това е този 1000-годишен период в небето е щастливо за праведните, но на земята е скръп. За Сатана не е чак толкова радостно. Защо? Защото, как да го кажа, малко шеговито да го кажа, работата на работомана свършва. Малко да се смеем, нали? Няма кого да излъже, има предвид. Точно така, точно така, брат. Няма кого да излъже, няма жива твар. Защото по принцип Сатана е голям работохолик. Голям работохолик. Не спира да работи. Не спира седмици, години, той няма ваканция. Той няма така да седне, той няма почивка. И Господ може би принудително го накарва да почива. И то 1000 години. Му дава му голяма отпуска. От всички го дава. Голяма отпуска от всички, което до сега е направил, вече малко да си почине. Малко да, нали, ще го те оказвам, това, нали, наистина е сериозно. И това е най-голямото, може би, преди да го заличи, това е най-голямото наказание, така да го кажем, за Сатана, защото Сатана остава без работа, фактически. Буквално той няма кого да излъже. Защо казвам така? Защото ако отворим пророк Еремия, пак, 4 глава, 23 до 26 стих, вижте, Еремия много интересно нещо описва на земята. Описва земята по време на Христовото пришествие. Погледнах на земята и ето тя беше пуста и празна на небето и нямаше светлината му. Погледнах на планите и ето трепереха и всички хълмове се тресяха. Погледнах и ето нямаше човек и всичките небесни птици бяха избягали
И всичките градове бяха съсипани, сега интересното. От какво? От присъствието на Господа и от Неговия пламенен гняв. Пламения му гняв. Виждате ли, Еремия говори за второто време и описва много точно и правилно състоянието на земята по време на хилядата години. Тоест няма човек, всичко е съсипано, всичко е хаос, разруха, обаче Сатана и неговите ангели са там, обаче нямат работа. И това е за тях едно обстоятелство, така да кажем. Едно време, те остават в съзвързаница, така да кажем. Искат нещо да правят, ама нямат силата. Нека малко хумористично да бъде. Нямат силата. Нека да има малко хумор в нашия диалог, защото ние не можем само да бъдем сериозни. Да, Божието Слово категорично говори за това, че ние трябва да бъдем сериозни в поведение, в общение, в разговор, в живот. Но нека да бъде малко хумористично. Тоест, ние от тук разбираме според това, което говориш, че Христос, Бог знае, че дявола е майстор, но точно по време на хилядогодишното царство той изима материала от неговите ръце и го оставя без работа. Взима материала от неговите ръце, именно сега материалът в неговите ръце смение. Тоест лъже нас, опитва се да ни лъже, опитва се да ни вкарва в места, където не трябва. Нека да се пазим, това е много сериозно. И тук можем да споменем, когато е хаос, разруха земята, няма да бъде особено приятно място за живот и още по-малко и за почивка за Сатана. И може би хиляда години Сатана ще размишлява върху това, което е правил против бунта си към Бога. И това е едно много достатъчно време да размишлява за това, което е правил и да размисля за делата, които е извършил и накрая на резултатите, които е получил. И разбира се, тук може да кажем, че Сатана, въпреки това нещо, разбира се, то няма как да се покае, но това ще е едно наказание, което да покаже на Сатана, че той си мисли, че контролира нещата, но по този начин Бог по този начин в хилядата години да го остави на земята, в разрушената земя, сам с ангелите си, без хора, без да измамва, това ще докаже, че да разбере Сатана, че не той, а Бог контролира нещата. Абсолютно. Нека да не останем с впечатлението относно третият ми въпрос, къде ще бъде прекарано този период от време, на земята или на небето? Конкретно казваме, че това ще е на небето. Няма как. На земята виждаме, там не е приятно за живеене. Там няма как да сме праведните да са там. Те са при Бога. Неговото място, обиталището му за сега е небето. Сега разбрахте ли, какво трябваше ние да разбираме като истина? Защото много хора учат, че хилядогодишното царство ще бъде тук на тая земя. Божието Слово казва обратното. Ще бъде горе на небето. Отделно от това, някои хора излизат с тая теза и ми, защо дявола е вързан? Да, това е също много важен въпрос. След като няма кого да лъже. Той е вързан, както казахме, това е вързан с обстоятелствата. В смисъл, че той, тази думичка е вързан, нали, това говори, че пак символично, сигурно го да. Думата вързан, нали, символично, нали, означава той, няма какво да прави. Точно така. Нали, понякога ние използваме също тази дума в ти го остави като върза с вързани ръце. Искам да ти помогне нещо, ти ме помогнеш нещо да правя, брат Мишо, обаче аз нямам тази възможност и оставам като вързан ръце, защото не мога да ти помогна. Нали. Нямам това нещо. Нещо, което ти искаш от мен, обаче аз съм седно с кръстенеца. Понякога аз си спомням и това става и по голато, нашите деца се разболяват. Ти може би си имал. Аз поне мога да дам пример с моя син, когато се разболява примерно. И когато всичко, лекарства, билки, всичко му даваш, обаче детето още не се оправя. И какво казва? Виждаш му мъката, виждаш му болкото, обаче като че ли си съзвързани ръце, не може да разбираш ли? По този начин. Тоест, идеята е това, да. Думата бързане, да. Сатана
е вързан за 1000 години на земята долу. Това е великата на обстоятелствата. А това е... Според обстоятелства той е вързан, защото не може да измами никого. Тоест няма кого да излъже и Бог го оставя с вързани ръце, както... да не може да направи нищо. Преди малко, както нали, малко така хумористично казахме, той остава без работа. Остава без работа за 1000 години, поне. А мога ли да задам следния си въпрос? Да, или имаш се, нещо друго да добавяш? Еми, то може да се добавят много неща, но нали, основните неща, така да кажем, за може и да не вземе толкова време, нали, защото може да имат после и след темата някои въпроси, за да отделим и това нещо. Нали, сме отекчителни на хората. Нали, в смисъл, че в рамките на нормалното така всичко да мине тази дискусия. Следващия ми въпрос е, кои ще участват в тези 1000 години? Ето тук този въпрос също е много важен. Кои ще участват? Разбира се, както казахме, нечестивите няма как да участват. Абсолютно. Обаче интересното е, че те ще участват с, книг... с делата си там. Те няма ги там, нали? Те са мъртви, но техните дела ще говорят там. Защо? Защото когато светиите ще съдят, нали, въпросът е, участието ще е Бог Отец, Бог Син, ангелите и евентуално и спасените, нали, праведните. Това са участниците. Божеството, ангелите и спасените. Нечестивите ще участват с делата си. В смисъл, че светиите ще съдят. Те ще станат като съдии. Абсолютно. Ангелите ще бъдат, знаеш ли какво? Ангелите ще бъдат аудитория, т.е. свидетели. Публика. Публика, като свидетели, нали, за доказателства. Основният съдия ще е Христос. Mm-hmm. Нали? В смисъл, че той ще докладва, в смисъл, той ще представи техните дела чрез книгите, които ще се отворят в живота на всички тези хора. И по този начин ще се разглежда по едно всички онези хора, които не можаха да се спасят, и ще търсим причината защо не са там. Пример може да дадем. Сега, примерно, ти познаваш някакъв човек от църквата, който много е посветен човек, добър човек, обаче го няма на небето. Не е сред спасените. И нормално е да задаваш въпроса: Господи, къде е този човек? Аз го познах, той беше посветен човек, много служеше на Бога, много работеше, нали, верен беше, обаче няма го сред спасените. Къде е той? И точно тогава, че докладите в книгите, които ще отворим спасените, ще разберем случая на този човек, защо не е там. Какво се е случило, за да не бъде там. Тоест, по неговата християнски, неговия християнски живот, нещо се е случило, което е препънало неговия живот, макар че той да е, се е виждало така външно добре на хората, но Бог ще съди подпорите на хората. Вътрешния свят ще е по-важно. Тоест, понякога ние може да лицеместваме по този начин, да представим на хората един човек, но евентуално да сме друг човек. Тоест Бог ще маскиран. Съди, да, Бог ще съди по дните на хората и ще се разбере защо този човек в края на своя живот, може би, или по време на своя живот, някъде нещо, което той е направил, или някакви грехове, или неща, които са го спънали, или неизповядани грехове, които са го спънали, да не бъде сред спасените. И затова ние ще разберем и ще се открие т.е. справедливостта на Бог, че той не случайно е направил този доклад с всички нечестиви, за да може всички съмнения, които ще влияят в моята на спасените, да изчезнат. Тоест Бог ще реабилитира справедливостта си по най-добрия начин. Така да го кажа, пак така по акцентиран начин, Бог играе с отворени карти. Той не крие нищо. Крие и зад кулисно. Да, зад кулисно няма. Пред него всичко е разкрито голо. И той затова, за да не остане някакво съмнение, защо не е, няма ги тези хора, или защо този човек го няма там? Защото
книгата ще каже, че той е извършил нещо, което Бог се е възпротил, Бога му обунтувал се и грехът, който той е не го изоставил, за съжаление, нали, ще го спъне. Защото никакви нечестиви не могат да влезнат в Божието царство, нали го знаете този текст. Бог не може да допусне един грешник, който таи грях и не го е изоставил. Значи стигаме до извода, че Бог обича грешника, да, но мрази грехът. Mm-hmm. Поглеждайки нали, към камерите, защото и от двете страни се снима в момента, какъв ще бъде твой личен призив или апел към всеки, за да не бъде заварен, неподготвен тогава, когато Исус дойде? Да, преди да си направя този призив за вас, само искам да обобщя накратко нещата, които казвам, за да може да някой, ако не са така схванали идеята, която сме казали, да го схванат. Просто ще изброя събитията, които ще се случат в този хилядогодишен период от време, което Библията написва. Началото на милениума ще се случат няколко неща. Както казвам, Христос ще идва отново, втори път, за да спаси своите хора. Тоест, праведните мъртви ще бъдат възкресени, както казахме. Mm-hmm. Всички праведни са взети в небето, заедно с него. Обаче, живите нечестиви са убити. Те, нали, от пришествието на Христос, те, живите нечестиви, всички са мъртви, да. Обаче, по време на милениум, какво става? Земята е пуста, остава пуста. Всички нечестиви са мъртви, както прочетохме, Еремия описва. Сатана е в почивка, в кавички, нали, той там остава. Той е вързан, нали, както обстоятелства, веригата на обстоятелства вързва ръцето му, защото не може да измами, няма никой един човек жив. Обаче светиите, казахме, провеждат съд в небето за нечестивите. Защо не са там, нали? Причината търсят, защо не са там. И по този начин, нали, Бог разкрива своята справедливост, че те не са там, защото има причини, нали? Защото поради грях, който не е изповядан, не е изоставен, те не са могли да бъдат след спасените. И краят на милениума, това е много важно, краят на хилядата години, стават още някои събития, ще се случат след хилядата години, тогава нечестивите възкръсват. Нали казахме? Нечестивите възкръсват, да, накрая. И интересното, тогава Сатана е развързан от обстоятелствата. Тоест, когато нечестивите възкръсват, какво означава? Че пак има хора. Че има души, пак които има да... има хора, за да може да ги измами. След това обаче Христос и светиите, след хилядата година, след като са разбрали, нали, съдът да свършва, светиите и новият Ресолим слизат на земята обаче. Интересното и това. По-високо, малко и по-бавно. Да, да. Когато Сатана е развързан, и нечестивите възкъсват, Христос и светиите и новият Ерусалим слизат на земята. Тези три събития, може да кажем, последователно се случват. И тогава армията на Сатана, тогава пак Сатана вижда, че има хора, нечестивите, обаче интересно тук може да подробно да кажем, Сатана, когато е вече развързан от обстоятелството, т.е. идват вече хората са възкъсени, той прави последната си измама. Казва на нечестивите, които възкръсват, и между другото нечестивите възкръсват пак със същите си мисли. Никаква промяна няма в тях. Много слабо се чуваш, казва. Така ли? Много нямат никаква промяна и тогава Сатана ги лъже, последната му лъжа, така да кажем, защото казва, присвоява си Боже, да стане пак Бог. Да иска да... Това е най-любимото момент. Претендира! Ще претендира да бъде... До последно ще претендира да е Бог. Абсолютно. И казва, аз ви възкресих. Вау! Това ще бъде ударната му лъжа. Да, ударната му лъжа. Аз ви възкресих, но по принцип той няма тази... Тази власт и да, сила. Тази власт и сила. Само Бог може да възкреся. Бог възкреся. Обаче тези нечестиви са възкресени за съд. Нали? Те възкресват, но след това веднага ще умрат в огненето озеро. И точно тогава те тръгват, нали,
всички нечестиви обикалят златния град на небесният Ерусалим, да, тръгват да преземат града и точно тогава Бог воюва за народа си. Огън пада, се казва, нали, от небето и унищожава всички нечестиви. И това е краят на нечестиви. Тоест, цялата земя се превръща в едно огнено езеро. Огнено езеро. И след и това, този огън, нали, пречиства земята и я обновява. И след като я обновява... Както пречиства, златарят прекарва това, златото от огън. След огъня, нали, какво идва? Всичко става... Чисто. Пепел, прах и пепел. Прах и пепел. И след това вече Бог подновява земята и пак на земята Бог възстановява своето царство. Поглеждайки към двата екрана, благословени да сте в името на Исус, споделяйте лайфа, продължавайте да го споделяте. Какъв ще бъде твой и личен призив? Призив е... И апел, да, към всеки един от тях, за да бъдем подготвени, за да не бъдем заварени, неподготвени, да, когато Христос дойде. Еми, какво може да пожелая на всеки един с тази тема? Малко по-силно сега. С тази тема, която споделихме тази вечер. Мога да кажа, че каква славна вечност е обещал Бог за спасените. Човешкият ум не може да си представи славата и красотата на живота, който Бог е приготвил за нас, братя и сестри. Защото в 1 Коринтяна 2 глава 9 стих се казва: око не е видяло и ухо не е чуло и на човешки ум не е дохождало. Всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. Всички изгубени за вечността са имали възможност да се радват на това, но цената им се е сторила твърде висока. Те са предпочели да отхвърлят Христос, за да могат небеуспокоявани да се занимават с древните си житейски проблеми, удоволствия и бизнес. Братя и сестри и приятели, да не бъдем от тези хора, но наистина да бъдем последователите на Христос, да изчакаме до края Христос, да устояваме до края, да сме будни до края, защото само тогава Бог ще ни приведе при себе си и в този небесен град. Независимо от цената, която ни предстои в тези последни дни, ние трябва да останем верни. Верни последователи на Христос, да му служим в този свят, за да кажем и да споделим Евангелието с хората, защото ни чака едно славно небесно царство. Едно славно царство с Христос. Не 1000 години, а една вечност. Една вечност. Пожелавам на всички да бъдем участници в този небесен Иерусалим. И не само ние, но и хората, които обичаме, и те да бъдат тях, но за да бъдат тях, те там, нали, ние трябва да си извършим работата тук. Да споделим, да помогнем Божието дело, за да може да се разпространи тази истина на Бога, на всички хора, за да бъде един ден всички там, в небесния Иерусалим, заедно. Амин е моето пожелание на всички. Моето пожелание е също към вас, да бъдете благословени в името на Исус, да не преставате да търсите истините от Божието Слово. Моето пожелание към вас е да не уповавате и да не се облегнете на човека, защото човека е... Човека понякога може да бъде изгнил. Отделно от това, моето пожелание към всеки един от вас е да бъдем подготвени, нали, за да прекараме тези 1000 години заедно в присъствие, в помазание, в радост и в веселие горе в небето. Защото това разбрахме тази вечер, че 1000 години... или 1000-годишното царство, милениумът, няма да бъде тук на тази земя, а ще бъде горе в небето. Отделно от това, Бог да ви благослови, да ви пази и закриля вас, семействата ви. Ако някой иска да има поредица от такива видове участия, включвания наши, нека да пишат в коментарите. За да може да знаем, нали, как ще го оправим, по какъв начин ще е. И ако има примерно някакви теми, които... Те вам пишат кога ще бъде другият лайв.
Следващия вторник, живот и здраве. От другото видео пишат кога ще бъде другият лайв. Искам тема за Библията. Тема за Библията ще бъде също говорено, но ще акцентираме в момента, в това последно време, да говорим относно... Да говорим за последните събития на библейските пророчества. Защото живеем в последно време и църквата на Христос трябва да бъде подготвена, за да не бъде оставена тук на тая земя. Много църкви и много хора ще бъдат оставени. За да не бъдем оставени, за да бъдем в Божието царство и да царуваме с Христа 1000 години, ние ще се акцентрираме върху събитията на последното време. Естествено, че ще говорим за темата Библия, не е проблем, но в някакво друго наше включване или друго предаване, за да може ние с отворено сърце, нали, може да приемаш това предизвикателство, всеки вторник ние да имаме с Божията воля и помощ такива участия, и такива включвания, и лайв включвания, и въобще дискутиране върху Божието Слово. Ако някой от вас мисли, че брат Томи, или Томи е по нашему, но той е Асен Асенов, старейшина на църква на адвентистите от седми ден, ако мислите, че говори много тихо, може да посее в неговия живот, да посее финанси, за да му се купи един много як микрофон, да му се сложи тука, микрофон брошка, благословете го, за да може да имаме такива участия, ще направим всичко възможно да бъде хубаво, както на вас, така и на нас, да ни бъде удовлетворяващо да ви споделяме Божието Слово. Ако имат някакви въпроси, ако имате въпроси сега, ще изчакаме да пишете вашите въпроси, за да може да ви отговорим. Относно темата, да. Относно темата говорим за хиляда... Говорим за хилядата години, за милениумът. Ако нещо... някой има нещо да пита, да, може да кажеш, брат. Ако имате, да, въпроси, които може би не можахте да схванете, нали, опитах се по-така конкретно, по-основните неща да кажем, защото все пак времето така искаме да е нормално. Може да задате всякакви въпроси относно темата и с Божията помощ, чрез Божието Слово, може да отговорим с брат Михаил. Не се притеснявайте, може според темата да задавате всякакъв въпрос. Не е проблем. Васил Пепа, Илия Илиев, Вели Янков, да, Църква Ново Съживление, нека да видя нашите хора тук. На Адир Севин, Чамдие Сулейман, Анета, Анетова, Чавдар Иванов. Благодарим на всички, които сте се включили. До сега въпросът ми е кога ще бъде следващият лайв. Това не е... Това не е въпрос по темата. Живот и здраве, брат, кой той, не можах само Хюсеин. Да, Хюсеин, брат Хюсеин, значи следващия лав, живот и здраве, разбира се, първо, ще е във вторник, пак по същото време, брат Михаил, пак 21 часа българско време, българско време, да, живот и здраве, пак ще сме тук, ще обявим през седмицата, пак, темата, която следете профилите, да, ни, следете, да, на, следете профилите ни. Следваща тема, кога ще е и така. Още брат Тома отговаря на всички думи, само да питате. Благодаря за Василий Пепа, да. Това е брат Ерджан, благодаря. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ги задавате, брати и сестри в Господа. И за това сме тук, за това правим тези лайфове с брата, решихме така да сме полезни на вас. С каквото можем, но най-вече Божието Слово ще отговаря. Абсолютно. Да изчакаме още малко, ако няма и 1000 години дявола ще е вързан, да. Така е, да.
Еми, това въпрос или, или е потвърждение, не можах да разбера, или, или да, този брат го знам. Можеш да отговориш да. Накратко, накратко какво означава думата вързан? Вързан, както казахме, това е описано в Откровение 20 глава. Пак може да прочетем там тази дума. Нали? Тук се казва още в първия, втория стих казват какво се казва там, даже първите три стиха. И видях, че от, небесно, от небето слизаше един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната. Нали? Тук интересното е ключа на бездната. Ключа е символ на контрол. Нали? Защо затваряме вратите си и домовете си? Защото контролираме по този начин да не все влиза и излиза. Вътре, да се излиза. Да. Ключът играе ролята на да затваря и да контролира имота или мястото, където искате някой друг да не влиза. Нали? Да е под ваше контрол. Тук думата бездна пък е, както казахме, тя се използва в състоянието, което е в началото на създаването на творението, небето и земята, ако си спомня, защото още отива на битие, още когато Бог създава небето и земята, нали, живота в нашата планета. Mm-hmm. Нали, ситуацията е същата. Нали, там се казва, а земята беше неустроена и пуста, и, пуста, и тъмнина покриваше бездна. Същата дума се използва и тук. Тоест, когато Христос идва второто пришествие, и чрез силата, която идва, чрез силата на ангелите, всичко това се превръща нашият свят, нашата планета Земя, се превръща в един хаос, разрушение, както беше в началото на сътворението на нашата Земя. Същата описание се става. Това се случва, за да може Господ вече да създава, нали, това е подтик на вече ново, нов свят да създава за нас. Всичко, което е създал, грешно, което всичко се унищожава. И както казахме, след това, нека да отворим пак на 20-та глава, за да мога да обясним тези неща, хората да знаят. Ключа на бездната е една голяма верига. Ето, това е една голяма верига. Сега, дяволото е едно същество, което той има друга материя от нас, не е като нас. Mm-hmm. Нали? Той няма човешка материя, има небесна материя, друга материя, която ние не притежаваме. И едва ли тази верига ще го хване и ще го върза. Нали? Няма как да се случи това нещо. Буквално веригата може да ни хване нас. Нали? Примерно вериги слагат на роби, слагат на затворници понякога. Нали? Веригата какво прави? Пак да те контролира, да не да си вързан, да не си правиш каквото си искаш. Нали? Тоест, отнема да си свободата, зависим. Да си зависим от нещо. Точно така, отнема на свобода. Нали? Ръце, крака са завързани с верига, ти не можеш да се движиш, не можеш да правиш нищо. И това е също като веригата на обстоятелства, които, както казахме, Сатана не може да направи нищо. Той е скръстен ръце, вързане с веригата на обстоятелства, че защото няма човек, който да измами. Всички са убити от унищожението на второто пришествие, всички нечестиви, и той няма един човек. Остава той и ангелите си. И те 1000 години, казахме, нали, като почивка, но едно наказание за тях. Нали, няма какво, 1000 години размишляват. И по този начин третия стих казва и го хвърлиха, и го т.е. стих казва, той лови змея, древната змия, която дявола стана, и го върза за 1000 години. Точно това е акцента. Веригата на обстоятелствата вързват ръцете на Сатана. Нали? Веригата на обстоятелствата вързват ръцете на Сатана. Да. Имаш следващ въпрос. Да. Преди да дойде 1000-та години, 1000-годишното царство, антихриста откъде ще дойде? Преди да дойде 1000-годишно царство, преди да дойде, да, антихриста. Антихриста откъде ще дойде? В смисъл, откъде ще дойде, малко така не можах да разбера въпроса на тези църква ново съживление, ли? Църква ново съживление. От 1000-годишно антихриста, антихриста откъде ще дойде? Антихриста откъде? Откъде ще произлезне, може би има предвид? Ами, тук малко този въпрос... Ако правилно сме го разбрали, го напишете отдолу правилно този въпрос,
за да може да го задам по правилният начин на брата. Като ако е въпросът такъв... Откъде ще дойде? Откъде ще произлезне? Ама то въпросът не е свързан с темата. Антихрист е друго тяло, Сатана е, нали? Не знам. Правилно. Да, но с темата не е свързан. Брат ли си, сестра ли си, не знам. Той е брат в Господа. Да. С темата не е свързан. Антихриста е отделна личност, отделно... Искаме да говорим върху хилядата години. Точно. Ако така. Имате въпроси... Относно това да задавайте. Ако имате въпроси за хилядата години... Турция някой пише... Относно темата, брата и сестри, приятели, молим да зададете въпрос. Ще имаме въпрос. И тема за Антихриста. Така, когато дойдем на въпроса за темата... Откъде ще дойде, как ще дойде, по какъв начин ще дойде... Сега няма излишно да отделям отговори на въпрос, който... Не касаят темата. Не касаят темата, нали? Нека да се акцентираме върху темата, нали? Да се концентрираме и да задаваме върху темата... Да обясним, да не минем към друга тема. Когато споделяме нещо за Антихриста, тогава може да зададете вашето. Здравейте, братя! Искам да попитам, кога ще бъдем грабнати на хилядогодишното царство, ще бъдем горе, искам да знам какво ще учим там. И какво още? Още е нашата работа там горе. Хиляда години благословени, обичам ви. В името на Исус. Кога ще бъдем... Николай Панайотов пита този въпрос и ние отговаряме... Кога ще бъдем грабнати, както казахме, по времето на това второто пришествие, когато Христос идва, възкръсват, казахме, починалите в Христа, евентуално и живите праведни се преобразяват и заедно всички, казахме, ангелите са изпратени от Христос на земята, Христос е горе на небето, нали? Ня, горе на небето, като казвам, нашата планета, като си дигнем очите горе върху облаците, ще го видим. Абсолютно. Нали? Ангел Откровението също го казва. Тоест, ангелите са изпратени на земята, взимат спасените, мъртвите в Христа, които са възкресени, живите праведни, които са преобразени, всички те оформят групата на спасените, ангелите си ги взимат заедно, се качват на небето заедно с тях, с Христос, и тръгват горе на небето. Това е. Тоест, ние сме взети, спасени по времето на второто пришествие. И каква е нашата работата? Нашата работа, казахме, съди, ставаме. Ще съдим нечестивите. Сядаме на престоли и почваме да съдим. Тоест, нали, смисъл, че ще съдим нечестивите, защо не са спасени. Нали? Го обяснихме това. Това е нашата работа. Хиляда години ставаме за кратко време. Бог ни дава тази привилегия на свещеници и съдии. Да. Някой друг въпрос? Хайде, давайте по същество, по темата Хилядогодишното царство. Хайде, този, ако се пише песента на Моисей, ще пеем там. Да, и евентуално може да кажем и това, нали? Разбира се, хилядата години от период няма да бъде само дай да съдим, нали? Разбира се, тук... Ще има и хваление. Разбира се, ти си в Божието присъствие, Христос е там, всички спасени са там от Адам нататък, нали, всички. Няма как да има радост там, няма как да няма общуване с великите библейски герои. Радост ще има, както се казва в Откровение, нали, евентуално ще има радост, разбира се. Няма как да стане само, нали, да съдим, но ще има радост. Имаш още един въпрос. Кого ще съдим, нали? Един е съдията. Може да дадеш отговора за престолите. Да, кого ще съдим, нали? Един е съдията. Васфия Хабилева. Да, добре. На вас отговаряме. Добре. Значи, ако четем, нека само да прочетем един текст от Новия Завет. Пригответе си новите завети. Ще четем текста 1 Коринтияни 6 глава. 1 Коринтияни 6 глава, 2 и 3 стих, се казва там: или не знаете, че светиите ще съдят света? След това казва: не знаете ли, че ние ще съдим и ангели? Нали, тук става въпрос за падналите ангели. Нали?
Те са паднали. Това са демоните, нали? Ще съдим тях, защото те са в групата на нечестивите. Нали? Затова тук виждаме, тук Павел много добре и точно описва, че не знаете ли, казва, че светище ще съдят света. Нали, света пък са хората, нечестивите всички. Нечестивите, не спасените. Нечестивите и демоните, нали, ще съдим ние. Защо? Защото възника, нали, както вие може да кажете, възниква и просто защо е необходим съд, след като частта на всеки вече е решен. Решен. Но нали, дадох един пример, ако си спомняте на брат Михаил, че ако видите някой от ваш брат във вярата, заедно сте били 20-30 години, обаче след като идва спасението, но виждате, че той го няма там. И няма ли да запитате Бог? И защо не е тук? Брат, ама аз го знам, този човек беше верен, но какво стана с него? Защо не, той не е при тук, нали, тук небето? Защо не е след спасените? И логично тогава, нали, този доклад с книгите, Бог ще го предостави на нас, да отворим, да изследваме живота на този човек, защо го няма там? Каква е причината? Имаш още един следващ въпрос на Кремена Вълчанова от твоя монитор, обаче извинете, че прожектора малко ме ослепява. Грабването и пришествие едно и също събитие ли е или две различни събития? Ами, то зависи от възгледа на самия човек, как го разбира. Сега, нали, има според Библията, ако питате, според Библията, грабването и пришествието, може да кажем, че това е едно и също. Еднакви неща. Еднакво, защото се случва едновременно. Самата дума грабване не означава, че някой те краде, нали, като крадец. Нали. Когато Христос идва на земята, т.е. нашата планета, нали, изпраща ангелите си и те, какво каза текста? Грабват, са грабнати от ангелите. Тоест, това е, става в пришествието. Самото пришествие. Самото идване на Христос. Самото идване на Христос. Те са взети. Другата дума на грабване, взети са. Нали? Те са взети. Но може да прочетем текста. То го пише в... мисля, че беше в Първо Солунци. Да. Първо Солунци. Може да прочетем текста. Там много... 4-та глава на Първо Солунци, 16 стих. На сестра Кремена, защо казах, зависи от възгледа на човека, защото има вярващи хора, които казват, че грабването е отделен период от време, отделно събитие, който се случи по време на преди пришествието даже. 7 години нали, ще има скръб, след това нали, единият ще бъде грабнат, единият ще бъде нали, взет и по този случай, но Библията не описва по този начин грабването, то го оформя като общо за второто пришествие. Нека да прочетем този текст, за да може да се разбере този текст. Първо Солунци, 4 глава, 16 стих, много точно е казано в 17 стих, но ние ще прочетем от 16, за да може да се разбере. Понеже сам Господ, ето вижте, понеже сам Господ ще слезе от небето, с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба. Ето, когато Бог викне, всички мъртви стават. И мъртвите в Христос ще възкръснат по-напред. И вижте сега, 17 стих е много интересен. После, ето, ние, които сме останали живи, какво стават с живите? Ще бъдем грабнати заедно с тях. Къде? В облаците. Какво? Да посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем винаги с Господа. Отделно събитие не е грабването. Това се случва по времето на едно и също. Христос, да. Имаш още един въпрос. Исус ще го видят ли всички, когато идва, или ще го видим с духовните си очи, защото знаем, че Исус казва, където са двама или трима, и аз съм там. Значи, веднага отговаря на този въпрос. Христос ще бъде видян от всички. Защо? Абсолютно. Защото в Откровение, първа глава, мисля, че е 7 стих, много там конкретно се казва, апостол Ян вижда във видение, конкретно казва, какво се казва? Първа глава на Откровение, 7 стих. Ето, иде с облаците, и ще го види всяко око. И онези, които го
прободоха и всички земни племена ще заридаят за него. Така е. Амин. Тук, нали, използва се тук текста всяко око. Нали, всяко око какво означава? Разбира се, че всички го няма определени хора. Виждаме го в Германия, виждаме го в Франция. Не. Христос ще бъде в облаците. Затова казваме, за да го види всеки, той трябва да е горе. И от която е точка на света да погледнеш горе, за да можеш да го видиш. Затова апостол Павел казва всяко око. И даже казва не само праведни, но и неправедни, защото казва онези, които даже го пробвал, и те ще го видят. А има църкви, които учат за... Има хора... Има хора, споделяйте лайфа, много интересно става. Има хора, които учат, знаете ли какво? Че ще има тайно грабване. Да, ето тук е написана Кремена. Тогава пак ще коментирате тео за тайното грабване. Е, тук малко сега отделяме се от... Да не се отделяме от... Въпроси сега, извинявам се много. Много се извинявам, брати и сестри, обичам ви всички. Но вървиме по сценарии. Но не, идеята е, че да задават въпроси, но когато... Свързано с темата. Аз просто така неудобно ми става, когато отговарям на въпроси, които не са свързани с темата. Защото аз искам всичко да е наред, нали, смисъл, че когато... Подредено е. Когато искате да говорим на някаква тема, той брат ми ще го каза. Пишете долу. Какво ви вълнува, какви теми искате да разискваме, примерно, за край на времето и тогава да разискваме тези неща. Сега, да, такива въпроси но, може да се отговорят. Не, но, че няма, но излизам от темата. Но, и но, то, нашата тема, която говорим за хилядата година, то просто се изпарява после, защото си не се концентрирам върху други въпроси и така. Просто не става хубаво, брата и сестра. Задайте въпроси конкретно върху темата, която споделихме тази вечер, за да може да се насърчим. Да знаете, че ние ще говорим с нашия брат по тема да, белезите да. На последното време и библейските пророчества. Относно такива въпроси. Книгата Данаил, книгата Откровението на апостол Йоан. Ако ще имате... Този май е изпуснал темата, защото питал тези, които... Да, ела при Исус ангелови... Да. Когато приключи лайфа, да, ще, бъде, ще, имаш, казахме, ще да. Имаш възможност да го гледаш. Не се концентрирай върху въпросите, просто се концентрирай върху отговорите, няма проблем. Само да ви кажа, че ние ще бъдем включени тук с него всеки вторник, живи и здрави с Божията воля и помощ. Брат, ти се не подкрепя. Който иска други въпрос да участва редовно, точно така. Абсолютно. И да споделя... И да споделя не само да участва, но и да помогне и на други хора. Какво е писал Назие? Тези, които го очакват, Назие, да. Надия, тези, които го очакват да го видят с плътските си очи, те ще се излъжат, излажат да, излъжат, да, излъжат. С антихриста, който иде скоро. Да. Еми да, защото сега в момента много хора, знаете ли какво казват, брати и сестри? Мога ли да отговоря? Да. Много хора казват следното. Абе, кой е отишъл там и се е върнал, че може да ни каже истините или може да ни каже определени неща? Да, наистина, никой не е отишъл, не се е върнал, но Божието Слово има истини, които говори. И отделно от това, това ще бъдат хора, които искат да видят с очите си и да пипнат сърцете си, точно заради такива ще дойде антихрист и много лесно могат да бъдат плячка на него и да бъдат заблудени. Ако нали? Искаме да отговарям този въпрос само накратко на тая сестра, може да кажем, ако искаме да видим сестро Христос, ето, тук може да го видим. Ето. Тази книга може да го видим. Имаш въпрос. Да? Дали е дошло времето на Израил да запустее? Един въпрос, който нищо няма общо. Израил няма нищо общо с хилядогодишното царство. Казахме, братя, конкретно по темата задайте въпрос. Имате още една минутка. Да. Една плътна минута. Знам, вълнувате се, искате някои въпроси, които вълнуват да ги задавате, но искаме да отговорим, защото се изгубва темата, която... Ако отговарям всички тези въпроси отделно, нали, от темата,
Ела. Просто темата ще се изпари, все едно нищо не сме говорили. Нека да остане темата в момента ни да го размишляваме. Има хора, които за първи път може би чуват тази тема. Интересно е било да го асимилират в умовете си. Така, за да може всяка седмица по нещо да научим. Това трябва да е идеята ни. Това е идеята ни с брат Мишо. Да научим нещо. Ако задаваме всички различни въпроси, то просто... То ще има кашемерия някаква. Нашата дискусия е безмислена. Тогава трябва да направим, тогава да не споделяме, извинявам се, да не споделяме тогава тези лайфове, просто да отворим един лайф само за въпроси и отговори. Не, не. Ама ние да, няма да го правим по този начин. Това не е нашата идея. Нашата идея е всички заедно, според темата, преди да започне да стартира нашия лайф, всеки един от вас да се вземе тетрадката, да се вземе Библията, Словото и да седне. Благодарим на тази света, че е разбрана. За да слушате и за да си записвате. И, например, когато вече възникне някакъв въпрос по темата във вашето сърце, Асенов, моя брат в Господа, и аз, нали, максимално това, което Бог ми е дал, ние сме на ваше разположение и ще бъдем за благословение. Илия Илиев задава един последен въпрос, повече въпроси няма да приемам. Хиляда години след това на земята ли ще е рая? След хилядата години. Еми, такива въпроси задавайте. Ето, благодаря на този брат Илия Илиев. Ето, това е конкретен въпрос, който е свързан с темата. Абсолютно. И сега веднага му отговаряме. Да, брат Илия, наистина хилядата години след земята, рая ще бъде на земята. Точно така. Това е верният отговор. След милениум. Да, след милениум, след като приключи съда, след като възкръснат нечестивите, след Сатана, като казахме, нали, редана, казахме, че когато армията на Сатана тръгва да превземе града, огън пада от небето, унищожава всички нечестиви, след това земята е пречистена и обновена и точно тогава този рай, който сме изгубили в Еден, Бог го възстановява, т.е. фактически, следователно, земята, рая, която сме изгубили в Еден, Бог го възстановява пак на земята. Значи, но само, че вече обновена по-друга вече. По съвсем различен. Да, разбира се. Значи, Бог вече както... Бог ни връща отново Еден. Но това е отговор на брат Илия. Да, след хилядата години раят, след огненето, след като всичко пепел и щата, всичко се изчисти, обновена бъде, Бог създава нов свят в нашата планета. Пак. Както казва, ново небе и нова земя. Нов свят вече. Царството, раят, радостта на Бог ще бъде тук на тази земя. След хилядата години. Наберете. Този брат явно интересно. Предлагам ти да се помолиш. Аз се помоля, ти сега си накрая ще помолиш. Окей, добре. Айде. Молим се, затваряме темата на въпроси и отговори. Живот и здраве, че не искаме да пренебрегнем никой, нали, максимално искаме да отговорим на всеки, отговорихме с което можем, бяхме полезни. Следващия вторник, живот и здраве, пак ще се... това е един въпрос, който е извън темата пак. Да се моля. На финала аз да се моля. Еми няма как да се молиш, брат, защото не си в ефир. За това, че в някое друго време. Вкъщи да сте моля. Да, помоли се от дома си. Ние аз ще се моля сега на глас. Бог да ви благослови, обичам ви. Ако имате да има следващи такива поредици от наши участия, споделяйте лайфа. Споделяйте лайфа, пишете. Пишете. Значи от профила на моя брат Асен Асенов или от моя профил, вие ще виждате темите. Бъдете в готовност да се споделят. Много е хубаво обаче. Наистина на мен ми хареса, защото е прекрасно ние да бъдем заедно и отделно от това да споделяме. Нарочно се включваме от нашите профили. За да не се включваме, да не си помислят, че сме крадци на аудитория. Включваме се от нашите профили. Ако Бог ви вложи в сърцето да споделите нашите лайфове, ще го направите. Ако не, да сте живи и здрави, да сте благословени.
Важно е, че вашите души са отворени да приемат и да бъдат участници. Не само участници, но да бъдете и изпълнители на Божието Слово, казва в това последно време. Много важно, защото хилядата години ще бъдат там онези, които се покоряват на Бог с дух и истина. Така казва Библията. Айде да се молиме сега. Айде, както прави един брата и така, айде, с ръцете, да стегнем ръце и да се молиме всички заедно. Господи святи, ние те благодариме за тази вечер, за това, че ние можахме да споделиме относно хилядогодишното царство, къде ще е, как ще е, кои ще бъдат там. Ти, благодаря ти, Господи, за това, че ти употребяваш моя брат чрез словото си, за да може чрез словото ти ние да предаваме истините, които хората искат да чуят и да знаят. Благодаря ти за това, за тези истини, които се споделят от Твоето Слово. Благодаря ти, че ние чрез тази истина биваме свободни и ти ни правиш свободни, Господи, за да може ние да бъдем и спасени, и за спасение на онези, които се призвал да бъдат спасени. Благодаря ти за прекрасната възможност ние да бъдем заедно. Благодаря ти за семейство на моя брат, за съпругата му, за децата му, Господи, за потомството му, поколението му. Благославяй ги в името на Исус. И наистина да избликва в сърцето им радостта и копнежът и желанието за това да споделя винаги така дразновенно Твоето Слово и нека всички заедно да бъдем изградени и поощрени в Твоята любов. Благодаря ти за всеки участник, за всеки един мой брат и всяка една моя сестра, който се включи. Благослови семействата им. Отговори на техните нужди според Твоето богатство, според Твоята слава в нашия Господ Исус Христос. Благодаря ти, Господи, и наистина ни подготви за една велика среща с Тебе, за да може и ние да бъдем участници в милениумът, в хилядогодишното царство, ние да бъдем горе в небето, за да нямаме зададени въпроси към Господ, към Тебе, Боже, за да ни зададем въпроса този човек защо го няма, онзи човек защо го няма, а всички заедно да бъдем възкресени в Твоя дух и да бъдем там в небесното царство и да бъдем в Твоята радост. В името на Исус Христос всичко смех и просих. Амин. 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 Лека вечер пожелавам. Лека и благословена вечер на всички. Вторник, бъдете в очакване. 21 часа българско време. Не знам ваше време в колко часа. Ако са в чужбина някой в Германия, там 8 часа. Колко часа се пада. Обичам ви. Ние обичаме. Бъдете благословени.